Чуе, това е билда, който сгубяваме и кривем от около... Всъщност повече от месец вече. Право ужас. Кога го почнахме? Ох, буквално с нощи го приключихме. Вчера взехме панелите, както виждате. Темата е Watch Dogs Legion. Сега ще ви кажа една малка така история. Предистория на този билд. Понеже аз като бях малък, Watch Dogs 1 са кога излезеше? 2014 беше. И аз понеже съм страшен маняк, играта изглеждаше адското, фен съм на Assassin's Creed Universe и се оказа, че тази игра е в същия Universe, реших, че ще се приордърна. Това беше първият приордър и първото ми голямо разочарование от игра. Що знаете, там имаше един филм с графиките, как изглеждаше, как не изглеждаше, какво може да прави света, няма значение. Окей, но все пак се изкефих на играта. Като излезе двойката, нещата малко се преобърнаха и лично на мен ми хареса изключително много. А когато преди, мисля, че тази игра от година и половина, две е обявена, като видях трейлера, беше адско. Само много хора си казаха, а пак ще е Watch Dogs едно е човек, няма какво да стане, сега какво ме занимава тук с глупости. Обаче аз се хайпнах мега много. И преди около месец, два или повече спота трябва да когато съм проектите на компютъра за този билд, свикам, братле, айде да направим един билд тематичен за игра. Понеже Watch Dogs е гличи, хакери, пиксел арт, такива неща, ми дойде веднага концепция в главата. И за около няма седмица, седмица и половина, реших, че това ще са части на този билд. Първо не беше тази кутия, после смирихме на тази кутия, първо имахме идея да се рисува по панелите, после пък решихме, че да ги фолираме, ще е по-добрата идея. Намерихме си хора за всичко, намерихме си частите, намерихме ардес, които да ни предоставят компонентите, за което изключително много им благодарим. Разбира се, там имаше една оговорка с Asus, защото както виждате билда е почти и само Asus. Общо взето, схемата се случи, но поред забавяния, както знаете, преместих се в София наскоро, нямах толкова възможност за снимане, нещата се позабавиха малко, но в крайна сметка успяхме да го докътаме до лаунча на играта. Пичува, играта излиза на 29-ти. Какво да ви кажа, аз съм мега хайпнат, искам да цъкам на стрим, на геймплей видеа. Геймплей видеа не знам дали ще правя, ако ме мързи няма да правя, но най-вероятно ще са друг канал. Ще видим как се случат нещата точно, но определено ще я цъкам на стрим. Както виждате, мърч съм си купил, чантата ми е там си, тя с Watch Dogs Legion. Но оверал за този билд съм изключително доволен, тъй като това е, как да кажа, първият по-голям проект, с който се захващаме. Като изключим монитора в компютъра, монитора, който ще става компютърна кутия, и хладилника, който ще става компютърна кутия, но това са все такива малки тизери, които ви пускам в момента. Първоначално изходихме от там, че искаме колкото се може повече екрани в самия компютър. Както виждате, имаме няколко екранчета, за които ще ви поговорим малко по-късно.
Но най-голямото предизвикателство беше дизайна. Как точно да изглежда тази кутия? Да не е нещо, което можеш да си купиш от магазина, човек. Сега, както виждате, имаме лепенка на предния панел, на стъклото, на фронт панела, отзад. И сега ще ви покажем как се случиха тези неща, защото ние сме неспособни, както знаете, аз съм малко така търперещ и не можах да го свърша сам, за което изключително много благодарим на Наско от Книжарницата и ето някои кадри на това как той се мъчеше с това, което аз исках да направя. Общо взето, тъй като, да, вече между другото, той дом братан спомена, де? Няма кога стане, той спомена. Пипна ли го? Пипнах го. Хубаво, значи вече, вече го гледат. Да, вече го гледат. Знаете, че билда е на Watch Dogs Legion. В случая сме с колаборация с Ardis, с Asus. Какво да ви кажа, дизайна беше страшна главоблъсканица. Накрая се окажа, че пак той ще го прави, защото но, аз съм никъде не мога. И понеже нямаме никаква шабана идея как се прави, първо искахме да рисуваме по кутията, да трябва да принтираме върху нея, аз казвам, викате нормален си, кой ще рисува по кутията? Това нещо с едно измиване се изтрива. Затова фолио. Нас е това фолио колко време издържа? Години. Не, повече от колкото мене ще издържи. Вероятно, хлопето, което ще играе на компютъра, ще успее да го загроби по-бързо, колкото фолиото. Поне се надявам да е така. Сега в момента какво правим? Сега в момента аз съм праймър върху кутията, за да може фолиото да залепне доста по-здраво, понеже кутията седи много особен релеф. И да може наистина да е здраво и трайно и да стане красиво. So, понеже е тръгнал от леки, китайци като е правил е пръскал с пескоструя отгоре. Трябва да се слага праймер, че да може да се това. Нежно, малко по-особен релеф. Да, по-особен релеф. Аз... Чип. Да. Чип е такъв. Чип е човек, кутията струва 160 лева или нещо такова. Почти 200 лева беше тази кутия. Между другото, това не е първият мод, който правиш. Не. Така че, ако имате някакви такива по... Първо експериментирах върху кутиите на моите хлопета. Да. После върху кутиите после... на чужди хлопета. Да, върху кутиите на чужди хлопета. Така че, ако имате някакви по-екстравагантни желания, това прозвуча малко странно, но ако имате някакви по-екстравагантни желания за вашия компютър, ще оставим социалните мрежи. Нас ти имаш Фейсбук. Абсолютно. Нали? Инстаграм? Инстаграм не, Фейсбук на книжарницата, личен Фейсбук. Оставяме личната няма да го оставяме, защото е мазалак, не искам да ти го причинявам, но Фейсбук на книжарницата ще оставим долу в описанието за тези от вас, които искат къстъм мод на тяхната кутия и не знаят как да го направят. Наско е човека, с който можете да се консултирате и съответно да ви свърши работа. Също заплащане, естествено. За безпред само не скромно. Не е така. Само да кажа, че отстрани изглежда лесно, но съветвам хлопетата да не си го правят сами вкъщи. Не е лесно. И нека да се върнем пак към кутията. Условието ни, когато казахме на Ardis, че искаме да я кустомизираме, беше да не нарушаваме конструкцията на кутията. Сега много добре ме знаете, аз фащам флекса и режа напред-назад. Напред-назад и стават някакви неща. В случай обаче не можех да го направя, защото този билд все пак трябва да се продава. Нали? Няма как да стане. Но компонентите, които сме избрали вътре, всичко е с замисъл, така, под замисъл. Разбирате ли? Спосъл, сектантите сме и правим някакви такива схеми. Сега, дъното го избрахме първо защото е ново, т.е. D550, Asus ROG Strix Gaming F. Имате Wi-Fi, достатъчно портове, PCI Express Gen 4, много, много robust VRM, т.е. можете да правите каквото искате с това дъно. Разбира се, аз го избрах, защото логото на Asus е гличното във ъгъла, което изключително ми харесва като детайл. Избрахме охлаждане Asus ROG Rio, защото има дисплейче. Както виждате, захранването също има дисплейче, което ви показва консумацията в реално време. Между другото е изключително точно, което ме изненада, тъй като сравнихме го с ваттметър, който имаме за самия контакт. И разликата е нещо от сорта на 2%, абсолютно поносимо. Що се отнася вече до този дисплей, той е наш. Тоест аз купих един дисплей отделно, който се оказа, че е прекалено голям, защото 7 инча ми се струваха малко. На жената се е малко.
няма какво да правим. И в момента в компютъра Николай. В случая обаче неговия дисплей, който е 5 инча, горе-долу 5 инча, го сложихме тук, моднахме го лекичко, че да може да затваря панела. И разбира се, сме го вързали към видеокарта. Той е като секондър дисплей, в случая сме пуснали анимация на него, можете да си гледате статистиките, каквото искате може да правите с този дисплей. Той е full blown дисплей, ако искате може да цъкате игри, който не ви го препоръчваме, но имате възможност да го правите. RAM паметта. Тая RAM памет беше страшна схема. Ма как са 4 плочки? Човек компютъра се върви с 4 плочки RAM без никакъв проблем. Тестване, върви, не крашва, не дава проблеми, всичко е точно. Това е Corsair Dominator, най-избушената RAM на Corsair. Естествено избрахме, защото има пикселчета. Няма как. Яката работа. Asus Strix RTX 2070 Super. Имайте предвид, че това бил сме го планирали преди изобщо да се знаеш какво ще представлява 300 серия. И пак сме доста доволни. Можете да видите перформанса, който вади. Там някъде на екрана, но доста съм доволен, няма да имате никакъв проблем да играете Watch Dogs Legion на каквато резолюция си поискате, въпреки тия изисквания, които бяха написали, това е пълен булшит. И много ясно, логото не се е топла. Много хора не питахте за тия лога, пичове, слагаме ги само в билда. Не ги подаряваме, не ги раздаваме, не ги продаваме, само в билдове. Това е толкова, колкото се може по-лимитед, не ли така беше схемата? Е, сега някакъв кай дам 200 лева за лого, брат, хай да не мога да. Ще ми се откъсне от сърцето някак си. Но, иначе, това е. Разбира се, имаме само NVMe Storage. Защото сме газари. Това е способ топ подлежи на кастомизация. Можете да ги видите в сайта на Ardis. Между другото, линчи към билда ще има долу в описанието. Имаме 3 RGB вентилатора отпред, които се контролират през дистанционно за ваше улеснение, защото с тия софтуер просто не искате да се занимавате. Повярвайте, не искате да се занимавате като хора, които имат RGB all around the world. Не искате да се занимавате. Интересен факт за този компютър. Братле, няма никой. Не разбираш ли? Знаеш колко държи процесор? 30 градуса, маняк. По натоварване не мога качи 60, но... Кога правим? Asus майка. Е, тука Никито, братле, ако не ме, ако не ме за мен, е така стейлиски, не знам. Много ни е интересно на вас, харесва ли билда, който сме направили? Харесвате ли такъв ти билда, които са тематични за дадена игра или... Те да знам, дадена тематика. Вие на каква тематика бихте искали да видите следващ билд, с коя фирма искате да си партнираме и всякакви такива неща можете да напишете долу в коментарите. Сега, ако искате да си купите този билд, то естествено се продава в ArdisBG, които реално го спонсорираха, за което много им благодаря. Линк към билда ще има долу в описанието и искам да отбележа, че той е един единствен, т.е. повече бройки от този билд няма да има. Панелите са изцяло къстъм, един единствен е, само той е с лого на сета план вътре. Купувате го и вие сте единственият човек, който има този билд. И разбира се, като си го купите, цъкате Watch Dogs Legion, защото е топ. Маняк! Ако това видео ви е харесало, пичове, можете да дадете един лайк, ако не, може да дадете един дислайк, може да напоследвате във всички социални мрежи, включително и Дискорда, в който можете да съджествате, какви видеа да правим, поискате да гледате вие, да си говорите с нас, пък ако имате членство, ако нямате членство, бутончето е долу, пък ако имате членство, можете да си говорите с нас на различни теми през аудиоканалите, да ни задавате въпроси директно, на които ни да отговаряме, получавате бонуси за Set Up Wars и можете да виждате такива тизери предварително за подобни билдове. Като разбира се, така помагате изключително много на нас и на нашия канал. А пък ако членството не е вашето нещо, абонаментът е напълно достатъчен за нас и ние изключително много ви благодарим за вашата подкрепа. Това беше всичко от нас, пичове, благодаря, че гледахте, аз бях Ванката от Set Up Plan. Чао, чао! Nails done. I'm the girls with the nails done.